Здравейте, вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия Code Health TV. Здравейте и от мен, благодарим, че днес сте в нашата компания. А ние ще ви срещнем с един много интересен човек, инженер Красен Димитров. Той е директор на компания за иновации в студиото ни. Здравейте, добре дошли. Благодаря. Здравейте. Как сте, инженер Димитров? Добре. Времето е хубаво днеска. От сутринта се разбра, че ще бъде хубаво. И се надявам, че това, което ще кажем, ще е приятно за зрителите, а не само приятно и полезно. Така е. Живеете във Варна. Каква е обстановката? Обстановката е зимна във Варна, леко влажен въздух, но по принцип е добре. По отношение на коронавируса? Ами, голям ли е броят на заразените ви съграждани? Да, мисля, че тази сутрин съобщиха, че от малкото градове, където има малко повече коронавирус. Но се надявам, че специалистите в тази област се справят добре. Да се надяваме и ние, затова ги питаме всичко, което ни интересува, всичко, което интересува зрителите ни. Днес вие ще ни кажете за своите продукти, ще ни ги покажете след малко. В началото все пак, какво мислите за вакцинацията? Мислите ли, че това ще ни извади от пандемията? Ами аз ще ви кажа мнение с два варианта. Единият вариант, нашия организъм е създаден, по-точно имунната система, когато се запознае с даден вирус, тя да се изгради съответно имунитет спрямо него. Ваксината е една много по-малка частица от вируса и според мен този имунитет няма да бъде толкова траен, колкото ако човек се срещне с коронавируса, но срещата му да не премине фатално. Да, защото има фатални последици понякога. Точно така. И в тази връзка аз съм повече привърженик на процеса човек да се срещне, но да не останат последствия от тази среща в организма. Да се надяваме, че при всички може да протече по-леко COVID-19. По-нататък ще обясня някои неща, защо мислим така. Относно вакцинирането, вие бихте ли се вакцинирал? Не. Не бих се вакцинирал, а не защото не вярвам на ваксините, но обясних, че при срещата организма или имунната система може да изгради много по-мощен имунитет и по-дълга памет, за да запомни съответно тази среща. Как и кога вие се насочихте към създаването, разпространението на иновативни продукти? От 12 години работим в това направление, като първоначално създадахме продукти, които да помагат на тези хранителни продукти, които са пълни с химия. Защото в нашия индустриален век ние знаем, че да се изхранва населението на Земята, тази земя, за да произведе необходимо количество храна, трябва по някакъв начин да се защити това производство. И индустрията използва много химикали. Тези химикали имат остатъчен характер, да вземем растителните храни, пръскат ги с пестициди, хербициди, фунгициди, колкото и да имат гаранционни срокове, така иначе има остатъчен химикал в тези крайни продукти. Ние като върха на хранителната верига, човека, приемаме, че растителната храна е най-ниското звено, от което се хранят животните, които ние консумираме като месо. Те отделно пък поглъщат тези растителни продукти заедно с остатъците от химикали. Отделно, за да бъдат здрави, те се инжектират с антибиотици. И накрая това месо идва при нас. Ние хората като най-на върха на пирамидата, хранителната, веднъж от растителната храна приемаме химия, отделно чрез месото. Тези, които съответно консумират и месна храна. И в края на краища нашия организъм не е създаден да може да се справя с тези химикали. Религията на времето е създадена именно още преди да се появят химикалите, да се използват в
производство на храни, религията е създадена с цел нашите тела да се освобождават токсините. Токсини се получават от мъртвите клетки, от вътрешните наличие на бактериална среда. И затова, може би, повече от 260 дена в годината ние трябва да постим. Да. Но съвременният човек не извършва такива пости, въпреки че те сега основно се свеждат до коледни, до великденски пости. Много малка част от населението изпълнява тези пости и ние се задръстваме с токсини и химикали. Имате предвид, че по-често трябва да пречистваме организма си. Точно така. И по какъв начин вашите продукти могат да ни помогнат за това? Ами аз ще продължа последния начин. Религията извършва това почистване именно когато се пости. Съвременния свят обаче, когато химикалите са много, лично моето мнение е, че религията с тези пости не може да помогне. Именно затова ние сме създали един продукт, който се нарича Safe Life. Той е от 10 вида масла. Целта на този продукт е да извърши първо детоксикация на организма, да премахне токсините, да унищожи паразитите и да повиши имунитета на човек. Този продукт може да се пие продължение на 10 седмици без прекъсване, без да нанесе нарушение на човешкия организъм. В същото време, когато той изчисти тези токсини и паразити, метаболизма на човека почва да работи само за него. Почва да се топят мазнини и други неща, които има и в излишък в човек. Но преди да стигнем до детоксикация на организма, много често храната, която попада, тя първо попада в стомашно-черевния тракт. Попадайки заедно с химикалите, тя води в някои тела до възпаление на стомах, на дванадесетопръстник, на тънки, на дебели черва. Това пък води до създаване на развитие на една бактерия, нарича се Helicobacter pylori в тялото. Скоро говорихме за нея, между другото, с експерта, който беше на вашето място, че поне 50% от населението по света има точно тази бактерия. Аз бих конкретизирал не 50, а 70%. Даже преди да започнем да създаваме продукт за тази бактерия, ние извадихме статистика от Световната здравна организация и от Европейската гастроорганизация. Имаме почти в целия свят извадка на населението какъв процент е. И даже по възрастови групи, особено в застаряващо население, процентът е повече от 70. В някои страни е до 90%. Включая тази бактерия има и в населението до 18 годишна възраст. Аз лично имам сблъсък с моя внук, който имаше тази бактерия, която я отстранихме. В целия свят, след като е открита тази бактерия от Бари Маршал, който заедно с Уорън, Бил Уорън ли беше, получиха Нобелова награда за това, че откриха тази бактерия, която до сега, като много хитра и умна бактерия, се е криела под наименуванието Кампилус бактерии. Те дадоха на света една терапия, двойна, тройна, четворна терапия с антибиотици. Обаче тази терапия с антибиотици не винаги работи. А ако работи, тя създава много страшни последствия в организма на човек. Говоря по отношение на стомах, на дванадесетопръстник, тънки, дебели черва, бъбрици, черен дроб. Ако се използват антибиотици. Кажете ни вие какво предлагате да се използва. Това са препарати на билкова основа. Казахте, че носите ги в студиото. Обясня. Искам да кажа, че антибиотика е единият начин за унищожаване на тази бактерия, но както обясних, създава много проблеми. Освен това, към определени антибиотици бактериите получават резистентност. Продукта, който ние сме създали,
смея да твърдя, че може би е единствен в света, който е създаден от студено пресовани масла и че към него не може да получи резистентност тази бактерия. Този продукт унищожава бактерията с хирургическа точност, а не само тази бактерия в стомаха, и срока за унищожаването е само 10 дни в 90% от случаите. 10% малко повече или много по-малко от 10 дена може да я унищожи. Без това да създаде тези проблеми, които създават антибиотиците. Нещо повече, той работи върху, като се започне от устна кухена, хранопровод, стомах, 12-пръстник, тънко черво, дебело черво, участва в целия този процес и успокоява. Неговото действие е успокоително. Той възпалената лигавица е успокоява. Намаля възпалението и дава възможност на хората, това е и от думи на наши клиенти, дава възможност на хората да започнат да се хранят. Някои от тях не могат, даже като пият вода, получават болки в стомаха. Да, толкова сериозни състояния. Аз съм убеден, че от вашия екип тук, ако вземете половината, вероятно имат такива проблеми. Като лекарства или като спомагателно средство характеризирате вашите продукти? Това са хранителни добавки, които подпомагат организма да се справи с съответните проблеми. Защото сам той не може. Това е показателно с наличието на тази бактерия и изтърването и от контрол. Когато тя се размножава, човек тогава разбира. Също бих казал следното, че от хората, от тези 70% в света, които боледуват от тази бактерия, 15% само научават, че имат. Защото почва да ги боли. Останалите 85% не знаят, че тази бактерия е в тяхното тяло. А пък може да има сериозни осложнения след наличието. И лошото е, че точно тези хора разбират твърде късно, като тази бактерия някъде до 10-15% води до язва и 2-3% води до рак. На кои основни билки стъпвате при производството на вашите продукти? Ами за нас няма проблем каква ще бъде билката. Ние изследваме при това, но основно използваме това, което се намира в нашата страна. Като започнете от пелин, риган, карамфил, кайсия, черкимион, бъс, чесън, магданоз и други да споменавам. Да, много билки, работите с голяма част от тях. С каква концентрация са те във вашите продукти? Ами, нашите продукти са силно концентрирани. Това е само билка, не е тинктура, не е извлек някакъв. Това е студено пресовано масло. Тоест от семената на тези растения и от тяхната маса са извлечени маслата. Или мога да ви кажа, че 1 грам, може би, 1 грам от едно наше масло отговаря някъде на 500-600 грама, вероятно, суха маса. Нали разбирате за какво става въпрос? Огромна концентрация. Огромна концентрация. Има ли как да отворим едно шишенце, за да ни покажете? Да, казахте, че е възможно да сложим по една, то всъщност по една капка се една слага. Една е достатъчна. Да. Въпреки, че максимума специално този продукт, който е за... И така ли се пие по принцип? Да, станаха благодаря. Много, за съжаление, така излиза бързо. Така ли се пие поведнъж на ден концентрирано във вода? Сега ще ви обясня. Понеже отидахме на друг продукт, да. Този продукт го създадахме след като имахме такива белодробни проблеми на стинки и други неща. Една дълбока кашлица, за 2-3 дни той изчиства тази кашлица. Може да се пие в хладка вода, също и в горещ чай. Когато човек има много силни проблеми, препоръчваме в горещ чай, защото всичко това влиза в цялата устна кухена и надолу
до белия дроб, почиства организма. А каква е концентрацията на една чайна чаша? В една чайна чаша може до 5 капки да се сложат без всякакъв проблем. Възможно ли е предозиране и увреждане от ваш продукт да се получи? Не. До 5 капки, това сме дали по разписание. Пробвали сме, опитали сме всичко и както ме виждате, не кашлям в момента. Дошъл съм при вас съвсем здрав. Това е продукта Bronch Life, който създава точно тези... Той е, пак обяснявам, той е за вирусни, белодробни заболявания, за настинки, включая и за хепатит, защото билките, които са вътре, въздействат върху тези вирусни заболявания. Може да се употребява и без да имаш симптоми, да си болен за профилактика. Да, съвсем профилактично. Може по капка две човек да пие. Няма никакъв проблем. Сутрин, обед и вечер може да се пие, без да се създават такива проблеми. Вие казвате, че има много добър ефект. Колко са хората, може би от вашето обкръжение или тези, които си поръчват тези продукти от вас? Каква е представителната извадка? Сега, зависи за кой продукт. Този, който в момента ви... капнахме, а той в момента е на регистрация в Българска агенция за безопасност на храните. Чакаме до края на месеца да излезе. На най-близките хора сме го дали и на приятели. Хора с след COVID, с проблеми, кашлица и така нататък, която е останала в това. Лично са ми казали, че за 2 дни е изчистена при спазване сутрин, обед и вечер да пият от продукта. Това са изключително актуални в периода на пандемия, в който живеем. Точно така. Продукта първия, който се нарича Хебак за хеликобактер, който е, и Safe Life-а, капките, които са за детоксикация, двата продукта се надграждат един с друг. И става една имунна бомба в тялото, която се взима. Благодарение на тях, аз също мога да кажа, че изкарах COVID за ден и половина. Просто повече не ме държа. След това обаче възстановителният период, нали, слабост, която остава, тя продължи може би една седмица при мене. Не искам да кажа, че продукта може да предпази човек от COVID, защото няма такъв продукт създаден, няма и да се създаде. И тогава няма да има нужда и от ваксини. Точно така. Но вирусите винаги ще влизат в нас. Какво прави COVID-а? Той, когато срещне кръвта, може би това е на реакция на организма, тя се съсирва, за да не му даде възможност да навлиза по-нататък в тялото. Но това съсирване води до намаляне на кислорода в тялото. Когато намалее кислорода в тялото, се създава среда безкислородна и лошите бактерии започват да се развиват бурно. Да, и се надяваме, че точно такива иновативни продукти ще бъдат и в основата на откриването на някакво решение. Изключваме ваксините, разбира се, вакцинацията вече започна. Имаме и повод за следващ разговор, но за съжаление времето ни приключи сега. Благодарим ви за това гостуване. Станаха ли 20 минути? Станаха. Благодаря. Бързо тече времето с вас. Healthy Morning продължава само след минути. Вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Здравейте отново. В следващите минути ще говорим с доктор Весела Стоичкова, стоматолог и специалист ортодонт. Тя печели конкурс за специализация по ортодонтия в Московския държавен медико-стоматологичен университет, където придобива степен доктор по медицина през 2008 година. Може да сподели впечатление от практиката си извън България, тъй като е завеждащ отделение по ортодонтия в VIP-клиниката Hollywood стоматология в Москва от 2008 до 2019 година, създател и ръководител и на Happy Smiles Dental Clinic. Здравейте, доктор Стоичкова. Здравейте. Добре дошла. Добре се варили. След тази впечатляваща малко кратка справка, но само част от вашата професионална биография, благодаря, че сте при нас. Благодаря ви за поканата. Как сте? Как се случват при вас нещата професионално в това време на пандемия? Благодаря, всичко е наред. Вървим напред с лечението на пациентите. През цялото време на пандемията бяхме до нашите пациенти. Чрез онлайн консултации провеждахме много. От цялата страна ни се обаждаха. И приемали сме спешните случаи.
спрямо предписанията на Световната здравна организация и Българския зъболекарски съюз. Тоест, ние не сме спирали да помагаме на нашите пациенти. А през изминалите месеци профилактичните прегледи намаляха ли, хората дръпнаха ли се, страх ли ги беше да посещават специалисти като вас? При нас нямаше такъв случай. Напротив, родителите искаха да се възползват от ситуацията на затворените деца вкъщи от онлайн обучението, за да могат да започнат ортодонското лечение, за да може да наблюдават децата си, да следят дали си носят апаратчетата, дали са стриктни в изпълнението на препоръките на лекуващият доктор. По време на първата вълна и на първия локдаун през март, април, май, имаше известни противоречия, както в здравните власти, така и в това какво разбираха стоматолозите, как да работят, как да не работят, дали трябва клиниките да са отворени или не. Как стоят нещата в момента? В момента може да... Едно от най-безопасните места, да не кажем, че най-безопасно за пациентите е стоматологичния кабинет, тъй като се провеждат дезинфекции, усилена дезинфекции спрямо, нали, препоръките на Българския заболекарски съюз, които се базират на Световната здравна организация, препоръките. И така, че пациентите могат да бъдат напълно спокойни, да се обръщат за стоматологична помощ, а не да чакат, да не се осложнят нещата, защото понякога може да стигнем и до летален изход от непотърсена своевременна стоматологична помощ. Кои са онези състояния, които пациентите не бива да пренебрегват и задължително трябва да се обърнат към стоматолог или към ортодонт? Така, към стоматолог трябва да се потърсят помощ във всички случаи, когато имат температура, болка в областта на зъбите или радиращи към ухото, долно-челюстната става, които не се повлияват. Каквато и болка да имат в областта на устната кухина, трябва да потърсят своя личен стоматолог и да потърсят неговия съвет как да постъпят в дадената ситуация. Да не се занимават с самолечение, а да търсят помощта на колегите. При ортодонтското лечение спешните състояния са си същите. Ако си имаме отлепен брекет или дъга, която стърчи, метален елемент, който травмира бузите, езика, лигавицата на пациента, които му затрудняват говора, храненето, дъвченето. В тези случаи, слава Богу, в ортодонтите няма такива състояния, които пациента да не може да изчака. Но отново, нали, препоръчвам да се свърши със своя лекуващ лекар, за да получи ценни съвети за своето състояние. Стоматологът трябва да изпрати пациента при специалист ортодонт. Или може спокойно, свободно да потърси всеки и ортодонт за консултация. Да, в стоматологията нямаме необходимост от направление от лекуващия стоматолог, за да изпрати при специалист ортодонт, както и в общата медицина. Затова всеки пациент, който смята, че има нужда от такава консултация, може самостоятелно да потърси специалист ортодонт за консултация. Тук е моментът да ни обясните медицински и какви са разликите между стоматолог и ортодонт, защото ние в началото направихме оговорката, че вие сте специализирали ортодонтия. Да. Това е много хубав въпрос. Благодаря, че го задавате. В България малко, нали, се знае за това. В Русия, където съм работила, е много всичко тясно специализирано. Един човек, един лекар по дентална медицина, стоматолог, за да практикува по-нататък някаква част от професията, от стоматологията, дали ще прави пломби, дали ще вади зъби, дали ще прави имплантации или ортодонтия, трябва да премине обучение от още допълнително 3 години. В тази област на стоматологията, в която иска да се занимава. И той няма право да се занимава с нищо извън тази област, ако няма специализация и по дадената, по другата направление, което иска да съчетае. Докато в България, за съжаление, нямаме все още такъв стандарт. И с ортодонтия, нали, ортодонско лечение предлагат стоматолози, които нямат нуждата специализация, която е многогодишна, тъй като ортодонското лечение, знаете, продължава много години. И не може за кратко време да се овладее една такава дълбока специалност. Трябва да се премине обучение, каквото се провежда, нали, в нашите университети и специализантите по ортодонтия. Имаме също, нали, специализации по ортодонтия тук в България, но не е задължително, няма стандарт, приемо да се каже, че от ортодонтия може да се занимава само специалист ортодонт. И това се явява такъв подводни камъни за пациентите, които не знаят при кого попадат. Мои пациенти казват, как да искаме диплома, да ни покаже ли вашия колега дали има специалност ортодонтия или няма. Да. А и така, че ортодонтът е човек, който учи допълнително още 3 години върху 6 години стоматология, минимум 3 години, и е овладял дълбоко всички нюанси на дадената специалност ортодонтия. Повишава ли се културата на българина относно грижата за зъбите? Вие имате доста впечатления. Дълги години сте била в Москва все пак. Може би можем да направим сравнение, да, между българите и руснаците.
Да, повишава се здравната култура на българина, което е много ни радва, въпреки че имаме изследвания, които показват, че имаме също нарастващ брой на кариесите сред децата. Трябва да се говори непрекъсто за тези неща, така че благодарим ви за възможността да озвучим, нали, тези важни профилактични мерки, които родителите трябва да взимат за децата си още от ранна детска възраст, да ги водят редовно на стоматолог, дори детето да няма никакви проблеми. Трябва да се провежда професионално почистване на зъбите на децата. Поне един път на 6 месеца. При деца с някакви хронични заболявания, които приемат лекарства по-често, на 3-4 месеца. При някои деца даже на 2 месеца се правят тези професионални почистване. Това е четка, паста, нещо абсолютно безболезнено. След това се покриват зъбките с реминерализиращи средства, рекалдент или калци, което помага детето да няма кариеси. Честите редовните прегледи при стоматолог препятстват. Това е една много добра превенция срещу кариеси, за да може детето да не го е страх утре да отиде на зъболекар. Много възрастни хора идват, които ги е страх, нали, за нещо най-древното да дойде, защото са имали травмиращ опит в детството си. Така че радостната новина е, че все повече родители мислят за тези неща, четат, информирани са и водят децата си на профилактични прегледи. На каква възраст трябва да започнат профилактичните прегледи при децата? При децата в ортодонтията не по-късно от 3 годишна възраст се препоръчва да бъде доведено детето, защото на тази възраст вече се сформира млечния прикус. Всички зъбки млечни са поникнали и ако има някакви вредни навици към дадения момент, даже бих казала, ако родителите са забелязали, че детето смуче пръст или диша с отворена уста или има биберона, още на 2 годишна възраст е нужно те да потърсят ортодонтска помощ. За да може този вреден навик, който ще създаде със сигурност зъбочелюстна деформация, да бъде отстранен колкото може по-рано, за да се формира правилно лицето на детето. И да нямаме нужда от тежко ортодонско лечение в бъдеще. Като казахте за бибероните, за малките, съвсем малките деца, до каква възраст препоръчвате максимум да се употребяват? Все пак, за да няма по-нататъчни проблеми и увреждания, да? Да, бибероните се препоръчват да се, ако се използват от детето, до 10-15 месечна възраст. Тогава, когато вече поникват страничните млечни зъби, дъвкателните, и вече се формира така наречен дъвкателен рефлекс. Тогава вече трябва да се премине към употреба на по-твърда храна, да му се дават краставички и да загасне този смукателен рефлекс, който има необходимост, нали, при смученето на биберона. Освен това смучене на пръст, което казвате, че е важно да се забележи от родителите, кои са другите симптоми, за които те трябва да бдят и не трябва да пропускат, за да заведат детето си на специалист ортодонт? Да, това също е много хубав въпрос, защото практично ще насочи родителите на какво да обърнат внимание. Дишането през устата, това бих го показал като фактор номер едно, най-важното нещо. Трябва да се обърне внимание как диша детето. Както през деня, когато гледа телевизия или рисува, или пише нещо, когато е увлечено в интересно занимание, как е устата. Устните трябва да са в контакт. Детето трябва да диша през носа. Или другия вариант, нощен. Родителите препоръчвам да влязат в детската стая и да видят как спи тяхното дете. Отворена ли е устата или затворена, защото детето може да страда и от смесен тип на дишане, не само от чисто устно дишане. Така че това е едното нещо, на което трябва да се обърне внимание. Другото нещо, къде се намира езика? Езика е втората съставляваща важна част за правилното формиране на зъбочелюстната система. В норма езика трябва да се намира зад зъбите и когато гълта детето, езика не трябва да се вижда. Не трябва да се слага езика между зъбите. Когато гълтаме, мимиката не се променя в норма, когато езика е където трябва. Така че родителите, ако забележат, че се променя мимиката, че детето включва устните, бузите, напряга се, премества главата си, за да глътне, това също е показател, че имаме проблем. И позата, как стои, когато се храни, дали се храни прегърбено, защото нормално трябва можем да се храним изправени. Ако детето не може да се храни изправено, значи нещо му пречи, не може да предъвква храната, т.е. за това се прегърбва. И позата, естествено, е много важна за правилното формиране за зъбочелюстната система. Дали е изправено детето или пак така раменете гледат напред, лопатките стърчат, къде е главата. На каква възраст децата трябва за първи път да отидат на стоматолог и замиенето на зъбите, да кажете, кога трябва да започнем да си мият зъбките? Още с първото поникване на зъбите трябва да започнем да се грижим за тях. Дори да имаме едно зъбче на 6 месечна възраст, на 4 месечна възраст, трябва да започнем да го почистваме. Това може да се случи с една стерилна марля, напоена с разтвор от кислородна вода и вода едно към едно, с което майката да
изчиства лекичко зъбчето, което е поникнало. След това да се премине на четчици. Има най-различни в аптеките залагалки, силиконови, напръсници и така нататък. Но с първото зъбче трябва да започнем да чистим зъбите. На зъболекар, кога трябва да се заведе детето, аз препоръчвам, щом се покажат зъбките, майката може, когато отива на зъболекар, да го вземе със себе си. Колегите много лесно могат, малките деца дават да се погледне в устата, защото те още нямат страх от зъболекари. При тях много лесно се работи. Съответно, за ортодонтията мога да кажа, че нали, на 2-годишна възраст, 3-годишна трябва вече да са довели децата за преглед. Много деца обаче се страхуват точно да ходят на зъболекар. Предполагам, че става въпрос и за ортодонтите. Не знам, вие ще ни кажете. Увеличават ли се децата или нараства, или пък се понижава възрастта, при която имат криви зъби или по-сериозни проблеми и идват при вас? Да. Количеството, бих казал, като процент деца, които страдат от зъбно-челюстни деформации, расте с всяка следваща година. Това е свързано не само с наследствените фактори, но и с факторите на средата. Екологичната обстановка, примерно тук в София, разположението на града е такъв, че имаме често нали, замърсен въздух, който затруднява носното дишане на децата. Въздухът е замърсен, те отварят устата, развиват се аденоидни тъкани, така наречените трети сливици, които се оперират. Те пак разрастват, защото не се е възстановило носното дишане. И функцията на филтрация от носа се взима от сливиците, от аденоидната тъка. Затова те разрастват. И е много важно, пак много се върнем към този въпрос за устното дишане и носното дишане, да се възстанови носното дишане, за да може детето да получава нужното количество кислород, защото децата, които дишат през устата, получават много по-малко кислород и главният мозък не може да се възстанови през нощта, докато спят децата. Тези деца сутрин са изморени, не се концентрират добре, имат тъмни кръгове под очите и не успяват в училище да усвоят материала така добре, както другите си връстници. Това, което ние не можем да променим, да се преместим от София на друго място, но поне да можем да следим родителите, дали детето диша през носа и ако забележат, че то диша през устата, да се доведе спешно на специалист-ортодонт, за да се започне миотерапия, миофункционална терапия, така наречената, която е много лека, колкото по-малко детето, толкова по-бързо се възстановява, за 2-3 месеца може да бъде възстановено носното дишане, при условие, че нямаме анатомични предпоставки за нарушаване на носното дишане. Т.е. трябва да се види от специалист уши, нос и гърло, от специалист алерголог. И ако те каже, че няма проблем от тяхна гледна точка, тогава ортодонт е човека, който ще помогне. Споменахте за ползата на тялото при децата. Как тя влияе върху положението на зъбите и колко рано трябва да се вземат мерки за това? Да. Колкото по-рано, толкова по-добре. От самото начало. Децата трябва да се пускат на воля, да тичат, да се занимават със спорт. Правилно, добре развитото тяло води до правилно сбалансирана нали, поза. Мускулатурата работи правилно, симетрични движения. Всичко това ще ни доведе до по-правилно формиране на зъбите. Много малко спортисти имам в кабинета, да кажем спортисти, които имат изкривяване на зъбите. Спортистите имат много добре правилно разположение на тялото. Главата е продължение на гръбначния стълб. Трябва да са на една линия вертикално. Ако родителите ви помолят детето си да застане в профил, вие, че главата е по-напред от линията на гръбначния стълб, това дете е за ортодонт. Най-просто казано. А как е свързано? Представете си сега, опитайте си да затворите очите си, примерно, или може и с отворени очи, но ще е малко по-трудно да се концентрирате и да въртите очите си вляво и вдясно, устата е затворена, и усетете какво се случва с вашия език. Движете очите си наляво, надясно. Езика също се движи. Защото всичко в нашето тяло е свързано. Да, организма е една спирала. И някъде, ако има нарушение, даже долу ниско в стъпалата, ако закажем, даже от стъпалата, даже ако направите това упражнение изправени, ще усетите напрежение долу в стъпалата си чак. Не само физика. Имаме няколко минути. Кажете ни, особено за детското здраве, какви са предимствата на лечението с алайнери пред това с брекети? Да, алайнерите е най-съвременната техника за лечение в ортодонтията, най-високия клас ортодонско лечение, защото е индивидуализирана система на изготвяне на алайнери. Алайнерите са прозрачни капи, които се изготвят под дадения пациент в Америка. Това е единственото място, където Align Technology разполагат, Invisalign технологията. Индивидуализирана, сроковете на лечение са по-скъсени, благодарение на това, че се преместват зъбите спрямо нуждите на даденият индивид. То е по-безболезнено, да не кажа, че въобще няма болка никаква, защото крачката между, между два алайнера е 0,25 мм. Това е много малко преместване на зъбите, което преминава незабележимо за децата. Както казах, прозрачни са децата, не си развиват комплекси, не им пречи пред съучениците, не ги боли нищо, няма драскане, няма отлепени брекети, могат да се хранят с каквото си пожелаят, могат да свалят и най-важното нещо, за което родителите ми казват, че децата по
по-добре почистват зъбите си. Свалят алайнерите, хранят се с каквото искат, изчистват зъбите, нямаме кариеси. По сравнение с брек системите, където е много трудно да проследиш ли детето си измило всичката храна около брекетите. А по-често ли се използват? Алайнерите? Да. Имат еднакви показания. Алайнерите вече от 2018 година са разработени за деца от 6 до 10 годишна възраст. По-рано имахме Invisalign само за възрастни пациенти и за тинейджери. Това е преимуществото, което може да се възползват и българските пациенти вече. Той е сертифициран и за българския пазар. Съответно, детето трябва да има навършена 6 годишна възраст и може да започне да се лекува с алайнерите. И виждат крайния резултат преди да са го започнали. Тоест, компютъра дава как ще изглеждат зъбите, усмивката на детето. Вече от 2 седмици имаме даже и така smile visualization, което може да сложи подредените зъби в лицето на пациента. И родителите видят как ще изглежда усмивката на детето в края на лечението. Вашата мисия е хората да имат хубава усмивка, за която мечтаят. Какво зависи и от пациента да прави, за да се радва на тази усмивка? Да обобщим, защото със съжаление сме към човек края трябва на нашия. Да старае да се усмихва в живота, да търси положителните неща около себе си, да имам поводи за усмивки, във всяко нещо може да намерим нещо хубаво, да следва хигиената, да препоръките от своя стоматолог, да се явява на профилактични прегледи, дори нищо да не го притеснява, два пъти в годината да посещава своя стоматолог, да се занимава със спорт, защото спорт разбрахме, че изправя позата, прави ни по-красиви, може да носиме красиви рокли за момичетата, аз така им казвам, нали, като се занимавате със спорт, и зареждани с положителна енергия. Затова, за да ако искаме да имаме прави зъби след ортодонското лечение, трябва да спортуваме, да си почиваме, да се наслаждаваме на живота и да се усмихваме. Много ви благодарим за гостуването в Хелти Морнинг. Хубав финал на нашия разговор. Благодарим ви. Много ви благодаря и аз. Това беше и финалът на днешното предаване. Желаем ви приятен ден и бъдете здрави. Довиждане, до следващия път.